Какво правите, бе? Защо ме снимате? Искам интервю за твоя стопанин Илиян. Така, почвам. Моя стопанин Илиян, като видяхте преди малко, ми скача на бой. Не е нормално, вижте къщата ми какво изстана. Аз ви правя това интервю, защото аз съм вече известно куче, трябва да стана. Почвам. Първа лекция. Той трябва да се оправи. Вижте какво ме прави, аз просто си играя с него. И виждате, че аз не искам така да знам. Просто ми е зле за него, защото той ми е тормози психически. Аз съм просто много чарско куче, дето обича овце. Обича да яде кокали. И вижте сега. Навеждам си главата, защото не знам какво да кажа, вече ме е срам пред медиите. Искам само да ви кажа, вижте червените ми очи, вижте всичко, вижте, толкова съм болен. Ми е зле на главата. И той ме тормози психически. Не знам какво ще правя, вижте къде дишам. Направо съм много зле. Вижте ме. Не знам какво да правя. Да се самоубия. Няма да се самоубиям, няма. Няма да стане това. Аз ще покажа на мистер Чанел, мой стопанин Илиян. Няма да стане така. Аз ще му направя едно нещо. Ще видите. Очаквате и скоро. За това, Илиян, това е за тебе. Аз съм ти кученцето. Трябва ли така да се баш с мене, бе? Аз съм ти куче, бе. Виж как ми е тъжно сега. Вижте как ми е червено окото, всичко ми е зле. Вижте сега какво става. Така че, Илияне, ще убия. Ще убия, защото си един, не знам какъв. Обещавам ти, аз съм твоето куче. Виж как дишам. Виж, че ме страх вече се покажа навън. Заради тебе, Илиян. Виж, че станеш темно яко. Тъмни. Вижте, че ми се реве вече. Не мога повече. Ама аз ще го направя. Аз ще го направя. Вижте ми лицето. Аз съм кратко кученце. Аз съм много див. Очаквайте го. Това е.